Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват. Сега се връщам към един имейл, който е изпратен доста назад във времето. Извинявам се за късния отговор, но просто имаше много други неща. Стоил Пилотов от Пловдив се интересува от това дали Шарл Люклер ще поизпоти Себастиан Фетел в Ферари, така както се случи с идването на Дани Рикьярдо в Ред Бул. И също така пита дали знам нещо за стария клуб Формула 1 на булевард Мария Луиза в Пловдив. Нямам никаква представа, спомням си, че съм ходил в този клуб на времето, гостувал съм им, срещали сме се с хора в този клуб, но нямам никаква идея какво се случи. Той не беше свързан с нашия клуб, който имахме в София на Веслец, просто единствено обединяваше ни една и съща страст към Формула 1. Така че нямам идея просто докъде е стигнал той в развитието си, какво изобщо стана с това място. Що се отнася до основния въпрос за представянето на Шарл Люклер и това, което ще стане в Ферари, то вълнува изключително много хора. Много хора ме питат и в частни разговори, и по различни други поводи и събирания, дали Шарл наистина има някакъв шанс срещу Себастиан, дали пък няма да го победи категорично. Изобщо какво можем да очакваме да се случи. Честно казано, аз не мисля, че Шарл Люклер в първата си година като пилот на Ферари ще бъде в състояние да победи Себастиан. Като отделни представения в отделни състезания, вероятно е възможно да бъде по-бърз, вероятно е възможно да постигне по-добър резултат, но като цяло Себастиан в крайна сметка има първо изключителна скорост, второ много голям опит, на трето място в крайна сметка той е лидера на отбора, около него са изградени голяма част от взаимоотношенията, дори в конструирането на автомобила, всичко е свързано с него. Тъй че не мисля, че Шарл Люклер ще бъде в позиция, ще бъде в състояние да победи, да излезе пред Себастиан през 2019 година в Формула 1. Разбира се, всичко е възможно, но едва ли в Ферари, ако щете, особено при това сега ново разпределение на ръководните позиции с идването на Биното, ще бъдат и особено доволни, ако започне една вътрешна борба. По-скоро си мисля, че може би някаква част от отбора може и да го подкрепи, но ръководството по-скоро ще остави Себастиан да защити приоритета си и мястото си на четирикратен световен шампион, което пак казвам, разбира се, не е изключено, но дори не очаквам да се случи нещо подобно като това с Дани Рикьярдо в Ред Бул в първата година на Даниел, когато е свободник с Себастиан. Като цяло представянето на Ферари ще бъде изключително любопитно за целия спорт. Това каква кола ще направи, дали тя ще е достатъчно добра. И вече оттам насетне дали ще има вътрешен конфликт, дали ще има изобщо напрежение между двамата. Марио Андрети, например, смята, че решението на Ферари да освободят Кими Райконен и да ангажират Шарл Люклер на негово място е погрешно за Ферари, защото между Кими и Себастиан имаше хармония, имаше спокойствие, имаше атмосфера, която е нужна, за да се бори срещу Хамилтън и Мерцедес в Формула 1. Така че да видим, той без Шарл е безспорно талантлив, безспорно много бърз пилот, ще работи вероятно с Джо Клиър, с огромен опит, много близко, много интересно ще е това сътрудничество, но като цяло си мисля, че могат да стигнат и до ситуация като в Макларен през 2007 година, което няма да е добра новина за тях. Да видим в крайна сметка по какъв начин изобщо ще подходи целият отбор към настоящото вече световно първенство в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.